Здравейте всички, които гледат това видео. Днес да кажа нещо специално, съжалявам, че Вайнлика нещо не проработи. Бях заето тази седмица и всички седмици, в които не го правих. В момента съм в такъв рандом свят, но вече обещавам, че го почвам след първото видео. Днес ще кача второто и след това още няколко. И за бонус ще го направя до когато мога, може би до следващия понеделник, с изключение на няколко дни, когато няма да съм си в Карлово, че да го правя. И... Да, това е относно Вайнлика. Но днес още го почвам, продължавам. Грабиш. И да, това е. Очаквайте следващото видео номер 2 след няколко минути след като това се качи.